Здравейте в средата на май месец, а именно 15-ти с Култура БГ. Първата ни среща е отдавна подготвена, но най-сетне се случва. Ще се срещнем с Аделина Филева, която съвсем наскоро получи едно изключително високо отличие, почетното отличие от Франция, офицер на Ордена за изкуство и култура. Ще говорим за този празничен повод, но и за изложбата, която тя подготвя с нейния такива в Софийска градска художествена галерия Дечко Узунов Съзидания. 125 години от рождението на художника предстои, дето се вика, след броени дни това голямо събитие. След това ще ни гостуват хореографите Верена Билингер и Себастиан Шулц, които представят спектакъла Hip Peace на фестивала Антистатик. От вчера с радикалните мажоретки сме подкарали в тая посока. А в традиционната ни рубрика Великите филми с професор Владимир Игнатовски ще разгледаме началото на френската нова вълна през 400-те удара на Франсуа Трюфо от 1959 година. Преди това обаче да видим какво са подготвили Татяна Кисьова от Варна, Десислава Малинова от Благоевград и Александра Гюзелева от София. Започваме с очудващо слънчева Варна. Здравейте и от нас. Много важно събитие бих искала да анонсирам за днес, е именно представяне на най-новата книга на професор Николай Овчаров «Великите владетели на Второто българско царство». Представя, забележете, Стефан Цанев. Днес във Варна от 18 часа на адрес улица Никола Кънев, номер 1. А иначе, линия Култура от 18.30 ще си говорим за културните различия и прилики между България и Япония, както и ще ви разкажем повече за изложбата на Красен Бербенков. Аз като един радетел за това да има регионални медии с покритие и значение, само добавям, че по БНТ2 от 20 часа можете да гледате и епизода посветен на българското село, а именно ще ви разкажем за Тюленово. Има какво да научите, гледайте. Благодаря ти, Татяна. Прехвърляме се в Благоевград, за да разберем и там какво се случва. Десислава, заповядай. Здравейте от Благоевград. При нас пък за това доста вали, доста дъждовно и валежно тези дни. Затова сме в регионалната библиотека Димитър Талев, където днес ще бъде представянето на книгата на Георгий Връбчев на Майка България. Отново в регионалната библиотека утре предстоят редица беседи, които са свързани с Световния ден на пчелите. Беседите са озаглавени «Пчелите – дар от Бог». И нищо, че е много дъждовно и валежно, тук ще стане цветно, шарено и пъстро, особено на площад Македония на 17 и 18 май, когато предстои Международния фолклорен детски фестивал «Шарено цвете». Благодаря ти, Десислава. Той в София много вали, както ще потвърди, надявам се, и Александра Гюзелева, която се е скрила на сушина. Да, Дими, потвърждавам, разбира се, всички, които излизат навън, доста вали, доста е студено, но тук на втория етаж на СБХ, шипка 6, зала 2А е много интересно и ще бъде изключително приключение за почитателите на комикса. Тук на 10 май започна четвъртата национална изложба на българския комикс с международно участие. Представени са издания, мисля, че първото издание българско от 1933 година във вестник «Весела дружина», комикси на Пена Генева. Интересно е, че тя женско присъствие е едно от първите в историята на българския комикс. Над 100 автори са представени тук. По-късно ще си говорим с Петър Станимиров за неговата работа, проекта «Дъга», разбира се, и за цялостната изложба, защото той е секретар на секция комикс в СБХ. Благодаря ти, Шани. Ние вече сме тук с Аделина Филева, както обещахме още в началото, на която казвам добре дошла. Добре заварили. В този, както вече многократно и досадно подчертахме дъждовен ден, уважаема Аделина, ще говорим за две наистина големи събития. Започваме с вашето отличие, почетното отличие, офицер на Ордена за изкуство и култура, един изключително висок орден на френската държава, който вие получихте преди броени дни, може да се каже. Как, естествено, то е ясно как се стигна до този орден, но не знам доколко е било изненада за вас, защото тия събития ни стряскат в някакъв смисъл. Не сме свикнали да ни хвалят, така да го кажа по-просто. Да, по-често са критиките и недоволствата. Даже
независимо колко и какво аз и екипа сме променили в Софийска градска галерия, някак хората бързо свикват с добрите и хубави неща, но винаги има кой малко нещо да е недоволен, да иска още и още. Естествено. Понякога това уморява, защото човек има нужда да се огледа в очите на другите и да получи оценка от тези очи. И не тя винаги да е отрицателна, така някак да може да се гордее с това, което е направил. Хубаво нещо е скромността, но е хубаво и човек да може да, като се обърне, да погледне пътя, който е изминал, да се зарадва на това, което е създадено. Даже сега се сещам за една изречение от едно интервю на Дечко Узунов, където той казва: това, което си създал, това е твоя живот. Всъщност, може би трябва за всеки един от нас това да е значение. Какво оставаме ние, какво правим? Разбира се, че е изненада тази награда, защото тя първо не е българска награда. Дали ние работим много с всички културни институти на Европейския съюз. С Франция също много добре през годините и много сериозно. Много големи проекти сме правили и то свързано с художници българи, които след това се реализират като творци във Франция или обратното. Така че този контакт, това, което сме постигли като резултати, разбира се, не е само мое усилие. Аз съм благодарен, че те награждават мен и вижда в мен човека, който успява да промени нещата. Но трябва да благодаря и на всички в екипа ми, които работят заедно. О, да. Ваш екип е една смазана машина, която много отдавна е доказала своята способност да много-много трудни задачи да изпълнява. Така че благодаря много за тази висока оценка, която още повече задължава. Да, ето аз ще покажа този орган, да не кажете, че всичко е измислено от нас, само за да се хвалим с госпожа Филева. Ето е тази... Това наистина почна отлича, което и аз целият екип смятаме за изключително заслужено и наистина онази вътрешна скромност, която притежават всички хора на изкуство, именно защото са свикнали някак, а ти ли ще ми кажеш, бе, я бе, типа, колко си посредствен, ти за нищо не ставаш, тази изложба пък как измисли да е толкова глупава. В крайна сметка, когато получиш това почетно показване на онова, което си постигнал, Има удовлетворение, не се съмнявам в това. Така е. Да. Ние се радваме и заради вас, така че все едно, че ние сме го получили, но е точно така. Сега отиваме към една от причините, заради която хората получават такива високи отличия. Това е работата. Да. Във вашия случай, като мъдър управник на Софийска градска художествена галерия, заедно с вашият сплутен, както вече го нарекохме екип, се подготвя едно много голямо събитие и това е Дечко Узунов съзидание, 125 години от рождението на един от най-големите български художници. Огромно пак събитие. Не знам как се оправяте. С такива творци никога не е лесно, но пък е предизвикателство и е много интересно. Много е така удовлетворяваща работата с такива художници. Защото Дечко Узунов едва ли има някой, който да не го познава, да не е виждал поне една негова творба, да не е прочел нещо и не за друга, защото този човек, който е роден в края на 19 век, живее 87 години, половината от тях преди 1944, полудругата половина след това. Тоест, видял е много, знае много, учил е в нашата художествена академия, след това в Мюнхен в художествената академия. Едно изключително силно поколение. Всички негови колеги и приятели и съмишленици са едни от най-значимите фигури на българското изкуство. Просто не знам как да кажа, за мен тези години са време, в което изкуството ври, кипи от идеи, от интереси, от желание. Отгоре на всичкото, сякаш тези творци не са поставили разлика между изящно и приложно и са работили всичко. Точно така. И ето Дечко Узунов е този пример. Значи, повечето хора вероятно го познават през неговата живопис и акварели, но той е правил и стенописи, и проекти за детски играчки, и илюстрации, и какво ли още не. Той е изключително свързан с театъра. Едни от великолепните негови портрети са свързани с хора с театъра. Правил е проекти за сценография, разбира се. Изобщо той е и прочутия портретист, но това не означава, че той не се вълнува от пейзажа или от голото тяло,
композициите започват от най-ранните, от 20-те години, които са реалистични. Той стига до едни абстрактни работи в края на живота си. Даже последния акварел излагаме ние в изложбата, който той създава. Така има известна тъга в неговото творчество през годините. И особено по време на социалистическия реализъм. Той да. Там е... И ето тук може би трябва да кажа, че всъщност заедно с художествената галерия в Казанлък, където директор е моя колега Пламен Петров, доскоро част от екипа на Софийска Тръсно, градска така. Беше той. Вие сте октопод. Да, да. Благодаря. Моля. И решихме да направим заедно честването. И фактически заедно с галерията в Казанлък и Държавния архив започнахме работа, като първата изложба се състоя именно в Казанлък, защото Дечко Зунов там е роден. Възстановена е неговата къща. Даже Пламен Петров успя не просто да възстанови къщата, а и да има специална експозиция там, подготвена за него. И така, първата изложба започнахме именно с експозиция, която идея на куратор си е Пламен в тази изложба. Тя е свързана с неговата юбилейна експозиция през 1969 година, когато той навърши 70 години. И тя е с любопитното заглавие «Голямото надлъгване», нали, към тази юбилейна изложба, защото се разглежда един въпрос относно той като художник, същевременно и като председател на Съюза на художниците, какво се случва през тази експозиция. Той тогава е освободен от длъжност председател на Съюза на художниците. Излизат едни разгромяващи статии в вестниците, разбира се, с имена, които са по-скоро псевдоними, а не на истинските хора, които са ги написали. Дори другаря Тодор Живков посещава изложбата и я оценява, като каза, че новите работи са слаби, по-добри са старите работи на Дечко Зунов. И така, колкото и да е бил дипломатичен Дечко Зунов и гъвкав в своя живот, за него това не може да не е тъга и удар върху него като художник. Но любопитното е, че тази изложба, още преди да бъде подготвена за галерията на Раковска, Райко Алексиев, която се казва днес, тя е била договорена да бъде показана в Москва. И когато изложба отива в Москва, тя пък е изключително хвалена там и са откупени част от работите, които влизат в музея. Сега аз бих казала само с две думи, че след това тук настъпва тишина и повече не се говори за това. Но мисълта ми е, че трябва да си даваме сметка каква фигура е Дечко Зунов. Всъщност, изследването за него започна много отдавна, когато подготвяхме с един голям екип с тогава все още живите професор Светлин Русев, негов студент, племениците му Атанас Нейков и Пеню Вълчанов, Христо Нейков. Работихме с тях и разбира се, моята колега професор Ирина Генова. Ние изцяло с нея се занимавахме да съберем живота и творчеството на Дечко Зунов, защото интересно беше, че в архивите бяхме така обнадеждени, че има папка за него. Когато отворихме, вътре три интервюта на Вестник Култура. Нищо. Всъщност, трябва да си даваме сметка, че ние... Не знам защо паметта не се събира в България. Няма обгрижване към тази памет и изчезват цели масиви с информация и знания за наши бележити личности, които са допринесли за развитието на българската нация, бих казал. Не само отделни видове и жанрове в изкуство и културата. Дори и историята и какво ли още не. И тогава си поставихме за цел с професор Генова да съберем всичко за него, защото наистина е голяма фигура. Той, освен художник, в какви ли не области, както вече споменах, е и преподавателя, професора в художествената академия, бил и ректор, председател на Съюза на художниците, по-късно е поканен да стане президент на АЯП, това е Организацията за пластични изкуства към ЮНЕСКО. Няколко пъти заема, няколко мандата е там, даже накрая го правят почетен президент. Този личност е била, как да кажа, човек оптимистично настроен към света. Отгоре на всичкото някак обичаш събратата си художници, обгрижвайки ги. Точно така. За всичките, през всичкото време, докато ние четахме от него за него и какво ли още не,
не намерихме нещо, което да е с отрицателен знак. Той да се изкаже за някого отрицателно. Освен това, някак е подкрепил много колегите си и младите художници. Да, аз защото много съм чувал, много съм говорил с негови ученици. Ние през цялото време той е голям художник, няма спорно. И какъв педагог, какъв учител, какъв пример е дал. Обърнете внимание какви художници излизат от неговите класове, ще ги нарека. Нали, ето сега празнуваме 100 години тази година от Георги Баев. Това е един от неговите. Да. Елза Гоева е негова... Светлин, нали, го споменахме. Светлин, да. Калина Тасева. Изобщо за когото и да се сетим, едно привлича внимание. Всеки от тях е индивидуално. Всеки от тях има свой художествен език. Как го е правил той като преподавател, не зная. Да не наложи себе си, а да извади най-доброто от тях и да ги побутне в тази индивидуална пътека, по която те да вървят, ето това е изключителен принос. Това е да се умеш да се вгледаш в другия и да видиш неговите най-големи качества. И затова си мисля, че Дечко Зунов има принос не само като живописец и като художник в много области, а като той, школа сам по себе си. Точно така, като школа и в едни от трудните години, той е бил и ректор на художествената академия, той успява много дипломатично да изведе процесите и всичко, което се случва там, както е, разбира се, и Съюза на художниците. Ние преди време на Янаки Манасиев открихме изложба Софийска градска, да, който също така е свързан с Дечко Зунов и разбира се, знаете, че около Дечко Зунов има най-различни разкази и легенди, които обрастват с времето, допълвайки. Всеки иска да се причастен с големите фигури, но така на общите художествени изложби, когато комисии гледат какво да влезе и какво не е в изложбата, се представя една работа на младия Наки Манасиев. Тя е една фигура, жена с риба, с доста едри така крака като композиция. И журито не е доволно от композицията, от фигурата на жената. Дори обсъждат нейните едри крака, не я харесват и сега чакат какво ще каже Дечко Зунов. Той казва: така е, колеги, прави сте, едри са и краката, но погледнете каква тънка живопис е направил художник. Тази реплика е достатъчна, за да влезе в изложбата творбата и наистина да се оцени пък и таланта на Янаки Манасия, защото много е лесно да... С една реплика може да съсипеш някого, особено когато е още крехък, млад, неустойчив и не може да се пребори за всичко, а и особено при творците трябва да бъдат показани нещата. Не могат да седат в ателието. Така че ето сега, нали, говорихме за личността не малко, но може би трябва да кажем на нашите зрители, че изложбата... Еми да, защото ни е време и да се разделяме, защото ни чака и изложба така утре. Е. Да, изложбата над 90 работи ще покаже. По хронологичен начин е наредена, от най-ранни до най-късни творби. Предлагаме, разбира се, възможност на публиката да се срещне и с различни критични материали от тези десетилетия. Освен това, отново предлагаме тази биография, която ние с професор Генова подготвихме с много снимков материал, защото все пак са минали 25 години от това честване и вече нови поколения има, които трябва да се запознаят. Абсолютно. И освен филма на БНТ, който ще излъчим, имаме 7 интервюта, които специално сме подготвили. Това са на хора, които са общували с него, било професионално, било на семейни начала. Примерно актрисата Мария Стефанова, професор Аксиния Джурова и още много, много хора, които знаят така лични неща за този човек, защото това е най-важното да може да се разкаже за него. Разбира се, ще имаме и албум, който малко закъснява. Е, нищо, но албумите ние вече ги колекционираме да е албум, страстно. Не точно каталог, просто голям формат с много хубави репродукции вътре, за да може да се наслади зрителя на майсторството на този наш художник. На този наш голям художник, един от най-големите български художници въобще в новата ни история. Много благодаря. Утре, 18 часа, откриването. 16 до 8 септември ще продължи тази огромна, смея да кажа, изложба, така че ще има време за всички да отидат и да... Добре дошли. Добре дошли. Каним ги от сърце и всичко това, което следва. Благодаря, Аделина. Благодаря.
Следва редовната ни рубрика в Националната музикална академия, където не днес, а в петък ще се състои концерт на Академичния симфоничен оркестър. Здравейте! Студентите от Академията по изящни изкуства в град Цюрих ще бъдат диригенти на Академичния симфоничен оркестър. Те се подготвят при професор Иван Василевски. Ще чуете произведения от Лео Далип, Волфганг Амадеус Моцарт и Антонин Дворжак. Много е интересно, приятно и също обогатяващо да се работи с диригенти от различни страни, различни култури, с различен подход към класическата музика, която, разбира се, има много силна традиция, с която ние трябва да се съобразим. Но все пак концертната зала не е музей, така че тия различни култури, които се вливат в западноевропейската традиция, определено обогатяват изпълненията. За мен, понеже аз съм от България, тук съм роден, учил, израснал и така нататък и нося също един по-друг подход към тази музика. Вече съм почти 30 години в Швейцария и научих и западноевропейската традиция по-добре. Мисля, че това ми помага да разбирам и да уважавам различния подход на моите студенти към музиката. Симфония номер 39 от Волфганг Амадеус Моцарт, написана в ми бемол мажор, известна като К-543. Създадена през лятото на 1788 година. Лятото, което е едно от най-плодотворни за композитора. Именно тогава той създава трите поредни симфонии, известни като голямата трилогия на Моцарт, а това са симфониите 39, 40 и 41. Тази симфония поставя началото на тази знаменита трилогия. Казваме знаменита, защото се е смятало в началото, че всъщност тези произведения ще бъдат изпълнявани наведнъж. На 25 юни 1788 година последната нота е поставена в партитурата на симфония номер 39. На 31 юли е завършена работата на 40-та симфония, а симфония номер 41 се появява 3 седмици по-късно. Известният австрийски диригент и музиколог Николаус Арнанкур дори предполага, че Моцарт първоначално е създал като едно произведение симфонията и нейната трилогия, състояща се именно от тези три симфонии. Смята се, че при живе тази трилогия не е изпълнявана никога. Има се предвид последователно да бъдат изпълнени и трите симфонии. Има непотвърдена версия за премиерата на симфония номер 39 през последните години от живота си през 1789 година или 1790 година. Моцарт участва в няколко концерта в Лайпциг и Франкфурт, чието програми включват една неидентифицирана до този момент симфония, за която се предполага, че е била именно 39-та. През 1792 година симфонията е представена пред публика в Хамбург, а един от зрителите не случайно споделя. Въведението е толкова величествено, че зарадва дори най-студения, най-безчувствения слушател на тази премиера. Симфония 39 се характеризира със своята зрялост и това не е случайно. Тя съвпада и с най-зрелия период на композиране на автора. Именно тогава, когато неговата композиторска техника, неговата музикална мисъл вече достигнала най-големи висоти. Тогава, когато успява бързо, ясно да сменя характера на музиката, да сменя настроенията, които тя създава в слушателите. Тогава, когато неговата мисъл на истински гений на музиката се въпреобщава в най-добрите му музикални мисли.
Заповядайте на концерта ни тук в залата на Националната музикална академия в петък от 18 часа. И сега отново за втори пореден ден се посвещаваме на фестивала Антистатик, но концентрираме се върху спектакъла Hip Peace, който ще можем да гледаме благодарение и на Верена Билинген и Себастиан Шулц, които са при нас. Надя Станчева ни помага с превода, но аз не искам да я разсеявам, защото тя сега превежда на нашите гости. Добре дошли! Как се чувствате в дъждовна София? Wie geht es Ihnen im regnerischen Sofia? Ja, ganz okay. Wir sind gestern Abend schon ganz schön nass geworden, als wir vom Theater. Вчера вечерта доста се понамокрихме, докато се прибирахме от театъра, но е много хубаво чувство тук и се радваме, че тази вечер ще можем да покажем нашето представление. Намокрили сте се, но поне е било романтично, защото това е изключително привързано към изкуството, така че няма какво сега, естествено. Няма да ви изненадам с следващия въпрос, просто трябва да ни разкажете за какво става дума в спектакъла. Erzählen Sie uns ein bisschen, worum geht's? Erstmal wollen wir noch einmal Danke sagen. Първо искаме да ви благодарим и да кажем, че много се радваме, че бяхме поканени на фестивала. Това наистина е голям фестивал, международен. Много се радваме, че сме част от него. В нашето представление става дума за ханша. Занимахме се с много танцови стилове, с всички, които ни заобиканят и стават все популярни. Бели денс, туркинг, афроденс, хип-хоп, салса. Наистина доста техники. Ние първо ги изучихме. Защото западният танц или балета, ханша не присъства толкова изявено или присъства само понякога. Не е изведен толкова на преден план и не се движи самостоятелно. Е част от цялата линия. Разговаряхме, консултирахме с експерти за тези първоначално за нас непознати стилове. Занимахме се ние с тази тема, а днес ще занимаваме и публиката с нея. Да, но що се отнася до движението Верена, ханша, то ханша е само по себе си живота на човека. Той е събран в ханша, така че може и от тази гледна точка да се погледне. Де да знам. При всички положения. Това представление, което създава много настроение. Вижда се много движение на ханша в тези стилове. Много сексуалност, много плодовито за екзотизма. За това също става дума. Всички тези теми са теми на представлението. Ние се занимахме с тях и за нас беше много хубаво да работим по тях заедно с танцорите. Да видим по колко различни начини всеки човек движи собствения си ханш. И когато всички тези хора се съберат на едно място, се получава нещо много хубаво и се надяваме и на публиката да ѝ хареса. Не, ако питате, сексуалността и екзорсизма са тясно свързани, но това е, разбира се, друга тема, в която няма да влизаме сега в никакъв случай. Изглежда много красиво това, което ние виждаме в момента и нашите зрители. Може би няколко думи за участниците в този спектакъл. Да, с удоволствие. Петима танцори, мъже и жени, които са изучавали балет или съвремен танц от различни места, са повечето са германци, живеят в Германия, имаме от Италия и един от танцорите ни живее в Стокхолм. Всички те подхождат по различен начин към темата и това всъщност е много хубаво.
Търсите ли провокация в този разказ, който разказва за... за тялото по този ваш начин? Всъщност, не, не непременно. Идеята по-скоро е за конфронтация, но не като сблъсък на мнения, по-скоро като занимание с темата. Всички танцори имат различно отношение към своя ханш, танцуват различни стилове и те също имат различен опит с движението на ханш и го показват по различен начин на публиката. И по този начин публиката също е принудена да се занимава с тези тема. Всичко започва много бавно и може много добре да се види разликата в различен начин на движение на ханша. Може да се види как го прави всеки един отделен танцор. И с течение на времето нещата преминават малко в посока парти, което създава доста голямо удоволствие. По същия начин е направена и сценографията. Много интересно, наистина. Много ще ми е интересно да видя спектакъл. Верена, има и нещо друго, че ние хората всички много индивидуално подхождаме към своите тела. И това по някакъв начин се отразява, разбира се, в вашата тема. И е много интересно как един се притеснява от тялото си, друг е по-скован, трети е изключително отворен, четвъртия се притеснява въобще, се притеснява по някакъв начин да работи с тялото си. Това е също, според мен, една голяма тема, която танца универсално разчупва. Не знам какво мислите, да. Точно това, което каза Себастиан току-що. Това са различни тела. Всеки има различно отношение към тялото си. Всеки изглежда по различен начин. Има различни възможности за движение на ханша. И точно това е интересното. Да видим как се движи всеки един човек. Какво е отношението му към неговото тяло. Дали е срамежлив или движение му се отдава по-лесно. И това ще се види и по време на представлението. Никой от нашите танцори не е принуден да се преструва, че нещо му е лесно, когато не му е. И това според мен е много интересно и за самата публика, а именно, че танцорите са различни хора и по различен начин подхождат към движението. Танцорите се представят на публиката, и целта е да се получи диалог между танцорите и публиката и да се опознае взаимно тази ситуация. Точно така, много е важно да се познаваме взаимно. Обаче се чудя, Себастиан, дали ще направите филм втори, защото вие имахте един много известен музикален танцов филм от тази тема. Бихте ли направили такъв филм? Да, може. Преди пандемията винаги сме правили изпълнения лайв. По време на пандемията не можехме да правим нищо, можехме да показваме само заснет танц. Благодаря. Много, много приятно беше да работим по този филм. Не само да документираме танца, а да прилагаме и филмови техники. Ами не, защото може. Така остава във времето. Знаем, че спектакълът, дали ще театрален филм, изчезва с своя край. А пък с едно хубаво заснемане, танца наистина може да бъде увековечен като идея това, което прави. Само това.
Много беше хубаво, защото филма можеше да пътува, без ние физически да присъстваме. И показахме филма на много различни места в Европа, Съединените щати. Това беше много хубаво, но малко странно за нас, че ние не присъствахме, защото ние сме свикнали представленията се да са на живо в театъра и ние да присъстваме. Така че с филма натрупахме съвсем друг опит и за това се заслужава да се дойде, понеже представлението е само тази вечер в София. Точно така, много ви благодаря. Каним нашите зрители, разбира се, да дойдат на представлението. Тази вечер хипис в Тупло Централа задължително има си хас. Сигурен съм, че ще има изключително висока посещаемост. Нямам никакво съмнение. На добър час. Много хубаво, ако залата е пълна. На добър час от сърце. Алискуто върши. А ние се връщаме при Александра Гюзелева, която разбрахте в Съюза на българските художници. Да, Дими, привет отново. Четвърта национална изложба на българския комик с присъствие международно от Румъния и Сърбия. Но, заедно сме вече с Петър Станимиров, който е секретар на секция Хомис към СБХ, познат художник на нашите зрители и на почитателите на това изкуство. Не знам колко часа господин Станимиров отнема на запалените почитатели на комикса разглеждането на тази изложба. Над 100 автори са представени тук. Но искате ли да започнем разговора с, както ги нарекохте, както ги наричате, откритията на сезона. Тоест, става дума за комикси, рисувани преди много години, но изнамерени и открити сега. С голямо удоволствие. Първото присъствие тук от 1940 година е на жена Пена Генева. Разкажете ми за нейната история. Как намерихте тези комикси в Чуден свят? Изданието е Чуден свят. Да. Ами, обикновено така се получава, че хващаш едно течение на вестника и прелистваш, търсиш специално комикси. И изведнъж попадаш на нещо необичайно. Това беше толкова шашкащо, че аз в първия момент не можах да повярвам, че дори мисля, че преди това в вестник Чуден свят не е излизал български комикс. И може би това е и първият изобщо български комикс. А пък това, че е рисуван от жена, вече съвсем не че и колежката добре се е справила за времето си. А какво става с нея? Казахте ми, че тя се появява и след това изчезва. Появява се в 3 броя на списанието, на вестника и завинаги изчезва от хоризонта. Никой нищо не знае. И това е нормално, защото нещата са се случили преди толкова много години. И единствено един вестник, някакво съобщение. Къде ги намирате тези комикси? Има още един автор, за когото ми споменахте. Той пък е анонимен, така и не сте разбрали. Абсолютно, да. Къде ги намирате? Как ги откриват? Ами с едно безкрайно и търпеливо ровене по вестници и списания стари. Аз лично разчитам на още 2-3 приятели и колеги, които се занимават с колекциониране. Аз не съм колекционер. И търсите и в библиотеките. И точно това е. Точно това е. Единствено там. Сега, насочвам разговора към това, което показва в момента камерата, другите ви открития пък. Калина Тасева и Юли Минчев от 1961 година. Калина Тасева има голяма изложба сега. Да. Аз съм в много добри отношения с дъщеря и която организира всичкото това нещо. За Калина Тасева. За разлика от Калина Тасева и Юли Минчев,
по-рядко го срещаме в поизложби. И тук единствено това, което знам от Десислава Минчева е, че всъщност основно той е правил рисунката, всичките шрифтове, които са заглавните и изписаните текстове. А останалото е на Калина. Съвместна работа. Друго да, интересно камера... И то в продължение на повече от 20 години. Да. А запазни ли са оригиналите? Предполагам, че са запазени. Това е другия голям проблем. Практика е било дълги години, до някъде до 90-те години, че оригинали, когато са платени и по поръчка на някаква вестник или списание, оригинала се, като получиш хонорар вече, остава там. Ито платено. И зависи дали е запазено. И се изхвърлят обикновено. Да, това е много, много неприятно. Да. Любен Зидаров присъства тук. Комикс от 1941 година. Елвис Янков преди малко мина покрай тази стена, ако го намери точно. Също Острова на съкровищата. Острова на съкровищата ми е любимата тема, защото първо, че и аз съм го рисувал. Да. Обаче Любен Зидаров е нещо уникално. Четири пъти в четири различни издания той не си е позволил да прави някакви подобрения или всеки път е започвал от начало. Да, четири пъти ги рисувал Островът на съкровища. Велика фигура. Страхотен. В българското изобразително изкуство. Но ние се разговорихме за вашите открития, които са страшно интересни, но няма да ни остане време. Разбира се, ние не можем да поговорим. Тук са разделени на различни периоди. Така. Е представен българския комикс, 40-те, след това по-късно появяването на Дъга, 79-та. Да. Вие да. Ще кажете най-точно. Ами да, първия брой на Дъга е 79-та. Това, което е супер новото... Чакайте, само да останем тук на това място, да. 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 Супер новото, че, казвате. Че самия Георги Гаделев, който е главният художник на Дъга и ни е събрал на времето всичките нас, художниците, които сме рисували списанието, за първ път участва с негови рисунки в тази изложба. И след това 90-те години, чак до ден днешен и последните проекти на проекта Дъга. Да. Няколко думи за сръбското и за румънското присъствие. Сръбското присъствие е на специално Марко Стоянович направи едно представяне на мисля, че 15 години от създаването на поредицата Вековници. Сигурно много популярна. Много популярно почти навсякъде по света. Като 8 или не мога да се сета точно кой брой беше, но аз лично съм взел участие в него. Беше изцяло с български автори. Някъде 13 или 14 души. Само българи рисувахме за това издание. И румънците? Румънците, фактически, ние трябваше отдавна да сме част от това семейство, балканския комикс. Специално за румънците миналата година направихме първата колекция от исторически комикси български на съвременни художници. Участвахме там със 140 табла. И тази година казва се Camp for Balkans, това обединение на балканските страни, и е свързано предимно с историческите комикси. Много интересно. Тук слагаме край на нашия разговор. Каним нашите зрители до 31 май да посетят изложбата тук. Има и каталог, който да. Може да бъде разгледан с въвеждащи текстове. Много ви благодаря. Отворено благодаря. За почитателите да си отделят часове наред за разглеждане. Така предполагам. Така виждам аз тази огромна зала.
пълна с комикси. Благодаря много. Да. Дими, към теб. И Пшани, ние тук започваме, ако чуват нашите зрители, шум на вълни, то ще е свързано с едни нови вълни, но започва рубриката ни Великите филми с професор Владимир Игнатовски. Приветствам ви, скъпи професоре. Добър ден в тази мрачна сутрин. Еми, мрачна сутрин, говорим, идват нови вълни, които да ни облеят, така и във френското кино през 50-те. Най-после дебаркирахме във Франция. Най-стигнахме си на сигурното, където се ражда френската нова вълна. Ние започваме и тази огромна тема. И нейният така първи профет, Франсуа Трюфо. Франсуа Трюфо, естествено, 400-те удара. Но преди филм емблема, но преди това имаме много какво да си кажем. Да разкажем защо 400-те удара изглеждат така, трябва да се върнем към тежкото детство на Трюфо. Изключително тежко детство. Той е незаконно дете на една благородничка, Монферан се казва тя, което от католическа гледна точка е голямо престъпление. Тя го е дала на бавачка, въобще не се е интересувала. След това го е гледала баба му, когато тя починала. Новия пък баща, който тя се оженила бързо и му дал името. Да. Трюфо. Те пък не се са интересували от него. Той спи в коридора, те живеят. Да, ужасна история. Той се радвал най-много, когато те уикендите отивали в Фонтенбло, а той остава сам. Но, разбира се, бяга от училище, много често стига до полицията. Мисля, че 14 училища е изключван заради хулиганство, бягство. Да. Е успех. Аз само един верен другар, който му остава до края на живота. Да, аз само от едно. Но не мога да го стигна. Е, не можете, но доста има да навакса. Така. Но той започва да се образова сам. Не ходи вече на училище, чете книги, цял ден гледа филми. Но много е нахален и те му и позволяват, между другото, родите. Той каза, аз ще се самообразовам. И край. Не, те не са се интересували особено да, от него. Да, това също е много това е проблема и проблема на героя му в 400. Той ще твърди, стигнем, че да. Филма не е автобиографичен, да, да. Но той е абсолютно просто разказ за неговото. То място на действието е в неговото едно от най-колежа там, където е. Всъщност, големият му шанс това е Андре Базен. Андре Базен, който е гениален критик, теоретик на киното, основател на Къде де Синема, всъщност големия баща на новата вълна и Ерзац баща на Трюфо. Той го поема, спасява го от полицията, отглежда го. Огромен шанс, дава му шанс да пише критики. И Франсуа Трюфо е бил страшно нахален. Изключително просто той. Това са така поревите на младостта, но той харесва американското кино и в същото време пише, че Джон Форд е една развалина, която само претопля стари манджи. Безсрамник. А какво прави френското кино от епохата? Съсипва го. Да, аз съм чел. Той има там и приведени. Има една голяма история, един скандал с Отан Лара, да. Който след това му връща, като заявява, че тези новата вълна всъщност са едни авантюристи, които си мислят, че като излезат от павилионите, тръгнат по плажовете и по улиците и снимат с треперища камера с ръка, са направили ново кино. Там скандалите и дискусиите са много сериозни, но Трюфо е много странно нещо. Това не е обяснимо как един човек, който никога не се е образовал в кино, който само от критиките, които пише и от филмите, безброй филми, да, които е гледал. Да, защото той е деца отраснал в филмотеката и той е гледал всичко, да. Наистина. Той е малко като... И той 4 години по-късно снима прекрасен филм, без въобще някога да се е докосвал до филмова практика и до кухнята на киното. Но той има още други постижения. Той заминава за Америка, защото много харесва Хичкок, прави с него едни много дълги интервюта, да. И издава една книга «Киното според Хичкок». Гениална, тя е основна книга, която всички са е чели, но той е човека, който 54-та година прокламира новата френска вълна. Сега трябва да кажем, че тя не е единна група. Те са много различни. Не. Нямат обща теоретична основа. Всъщност, като цялата казах... френска работа, да ви кажа, там няма да. Един това да не е Берлин. Един умен човек беше казал, че те знаят какво не искат, точно, но не знаят така. Какво искат. Те са против старото кино и всичко друго въобще не важи. Но когато започва да снима, той изведнъж много се окрутява. Вече не пише такива гневни статии, изблици срещу всички. Изведнъж се оказа, че той е един доста кротък човек, но прави един великолепен филм. Това е историята на Антуан Дюамел, който Жан-Пьер Лео, избран от него, той още в 3-4 филма негови ще играе. Това е основният му актьор. Вероятно си падат по ръст, защото и двамата са много не особено едри. Да. Да, но това няма особено значение. Не. Повечето холивудски герои, те не са титани.
Но няма особено значение. Но това е историята неговата. Затова е едно дете, което е абсолютно неглижирано от родителите. Неграмотно, нека да кажем. Да. Неграмотно, побойник, хулиган, изключен, гонен от полицията. Опитва се да краде неуспешно, стига до полиция, вкарват го в пансионат. Той бяга оттам. Цялата история... В армията, той дезертира и от армията, уволнен е със страшни обиди, позор. И това въобще не го интересува. И изрод в най-добрия смисъл на думата го казва. Самук, човек, който прави изведнъж близко до гениалността филм. Но филмът е впечатлява с това, че той наистина излиза извън павилионите и е заснет само навън. Говорим вече за 400-те удара. Айде да си влезем в темата, че то ще ни изтече времето. Защото също Трюфо разказва собствената си история. А, така. Неговия герой, който също се опитва да краде, който има проблеми с семейството, попада в полицията, отива в интернат като него. Ми да, да разкажем историята на нашите зрители набързо, но това е наистина историята на Трюфо. Едно много нещастно дете, по-израстващо, което се опитва да оцелява в една сурова социална среда. В училището е негова вражеска територия. Отчужден от всичко. Напълно. Без някаква перспектива. И всъщност филма си има само една глътка въздух, когато той успява да избяга. Тича дълго, стига до плажа. Абе, това глътка въздух как завършва? И да. Завършва с един стоп кадър, когато той е на брега на океана. Ами завършва с безнадежност общо взето. Но с... това не е единственото нещо, което е направил Трюфо. Той се снима още няколко филма бързо след това. Той се превръща в продуцент. Той дава път на... Първият продуцент на Годар. На Годар. Да. И на Кокто. И на Кокто. Вече възрастният Кокто, уморен, такова, но да. Той го продуцира. И, са много и филмите. Той има най-разнообразни роли. Той е критик, опитва се да бъде теоретик. Той е сценарист. Той пише сценариите на филмите си. Има съпротива между режисьора Трюфо и сценариста. Ами има съпротива и на трето. Ние сега гледаме Божет. Аз се заглеждам в тия прекрасни кадри от филма, който е много красив. И наистина е в една градска среда, такава абсолютно груба. Всичко е заснето на ръка, с подвижна камера. Всичко е импровизирано. Всичко е импровизирано. Това е, нали, пак да кажем, аз малко разкъсано вече започнахме, но това е част от въобще идеологията на френската нова вълна, че драматургията е само форма, в която се развива импровизацията, от която Трюфо, както всички, толкова бързо ще избягат, че няма накъде. Разбира се. За да стигне до Фаренхайт 450, там вече или... той си холивудски филм. Да, или Американска нощ, например. Американска нощ е едно към едно професионално изпит. Но това са тези... До последния дете. Всичко, тези бунтовник без кауза е положението. Големият творец така израства. Да. Той имаше и друга роля. Той дълго време беше председател на киноклубовете, на асоциацията на киноклубовете. Просто взето, този човек има огромна роля в развитието на киното, на френското кино. Няма теоретична база, но те нямат теоретична база. Не. Те всичките са различни. Годар е един, Шаброл е друг, след това се появява Ле Рене, който се оказва най-голямата фигура в тази доста пъстра картина, която има. Да не говорим, че тези старите от старото поколение продължават да работят на територията на френската нова вълна и правят също божествени филми. Ами както е казал... И Марсел Карне, трябва да спомнем, нали, смисъл, това са едни огромни имена за френското кино. И от Алмара, и той снима, и всичките работят. Ако ми позволиш една реплика на Ренуар, който е казал, че ако човек живее във Франция, пие червено вино, хапва бри и наблюдава сивия парижки пейзаж, който не се отличава особено от софийския днеска, той задължително прави френско кино. Да. Еми, да. Че и на халството им е присъщо и то в най-добрия смисъл. Ема красиво, артистично. Да, божествено. Нека кажем, че нашият приятел и главен герой във френската нова вълна, Трюфо е един прекрасен актьор. Нека не забравяме, че той има много роли, включително и в един от най-големите хитове на Спилбърг. Той близки играе срещи, в Близки срещи, разбира се. Той играе в Американска нощ. Той, великолепен той е актьор. Ма великолепен актьор. Просто гледаш го и свалиш капа. Да погледаш, изключителен талант. И пак се връщам към тези му разговори с Хичкок. Нивото на разговор по какъв начин? Мисъл, един млад човек, който... Този самук, да... Който е на 25-26 години. Как говориш който... с онзи, онова чудовище? Абсолютно на едно ниво с Хичкок, с детайли от филмите му. Но това означава, че той е изгледал цялото кино просто. Просто цялото кино, научил. Наистина, познанията му са потресаващи и доста
обидни, примерно за мен. От моя гледна точка се чувствам силно потиснат, защото ти като го видиш за каква, за какъв размах става дума, браво, наистина, човек си казва, наистина. И той има много филми в своя живот. Има и те всичките са пък Стрелите по пианиста, Булката носеше черно сам с Жана Моро. Освен това, той огромен любовник, непрестанно да, липсата на това съчувствие и на близост и на уважение и на любов семейството, той го проектира върху това, че непрестанно има някаква любовна връзка с Катрин Деньов, с Жана Моро. Накрая живее с Фани Ардан, която е негова съпруга почти до края на, да, до края на живота. До края на живота му. Той да. Почина много млад, много трагично от. Не, тумор, мисля, тумор, че имаше мозъчен. Да. 80 и някой беше това, да. И четвърта година, ако не се лъжа. Изключителен човек. Мога да кажа, че беше невероятно забавен. Да, вие го познавате лично, разкажете, да, моля ви се. Фестивал 70-те години, вече не мога да се сетя къде. Имаше една много голяма международна маса. Имаше германци, французи, поляци, руснаци, някакви хора от Латинска Америка. Бяха Трюфо и Жан-Пьер Лео. Те бяха душата на компанията. Те бяха толкова забавни. Те разказваха вицове. Всички се смееха непрестанно. Беше прекрасно. Бях млад и глупав и не си взех автограф от Трюфо. Нищо, това, аз не съм за това. Идолопоклонничество, важното е спомена, всичко друго са марки и белези на времето. Него, макар и за, само за една вечер. Но филма и всичките... Ето го, ние гледаме в момента финалният прекрасен кадър на 400-те. Всичките му филми са такъв подарък и могат да се гледат с огромно удоволствие до 10 минути. Да, и наистина. Ще стигнем сигурно до Фаренхайт, който пък е вече абсолютно друга промяна. В ще стигнем. Той е много важен филм. Важен, наистина, защото той е важен филм за културата, за бъдещето, културата, за обществото, какво се случва. Прогностичността, да, която се случва, но имаме време. Няма нужда да ни горят книгите, ние все по-малко четем. Точно така, ние сами си ги горим. Няма никакъв проблем или ги фърляме в нашия случай на Букук. Ужасна работа. Следващия път? Ами айде следващия път да вървим в ваша любима посока, професор, да, защото не е само. А не, Рене и Хирошима, моя любов, мисля, че е подходящо продължение, за да стигнем до Годари до последен дъх. Ох, какви хубави неща ни чакат. Много хубав месец май ни се очертава, поне, що се отнася до нас двамата. Благодаря, скъпи професоре, и до другата сряда. Така завършва днешното ни предаване. Живот и здраве, ще се видим утре.